Здравейте, аз съм Стан Готон, вие гледате Music Space TV, а с мен е бандата Dirty Rocks. Здравейте, момчета, представете се и групата. Явор, вокалист и лид гитар. Петър, бас. Аз съм Денислав, барабани. Станимир, ритъм китара. Какъв е стил, който свирите? Ами предимно хард метал свирим, нали? Наподобяваме на групата Avenged Sevenfold. Супер, а между другото много интересно име. Как го избрахте и какво означава? Еми името беше избрано сред много по-глупави от това и нищо не означава. Никакъв смисъл, значи не трябва да търсиме. Честно казано, басиста не реши да се казва Детрион, обаче мязаше на Трион и реших да го променя с едно хъна отзаде. Ай, може да го съкръщаваме по-лесно. DX. Добре, вие сте от Търговище, как е положението там? Много добри, много по-добри от нас. Има, не сме наскорошни, 7 месеца. Няма как да се иска нещо повече от това, което се представяхме. А какво успях да направите за тези 7 месеца? Еми, те реално, тримата свират от 7 месеца, аз от последния месец се включих към тях. Еми, това е, което видяхте на сцената. Колко парчета авторски имате? Еми, по принцип са 2 за сега. Едното свирихме тук, другото още го записваме. А кои са вашите бъдещи планове като група? Какво следва да правите от тук на сетне? Да продължим да свирим и се надяваме, че следващия път ще спечелим. Защото за сега, като гледам другите, имат доста по-големи шансове. Успех от мене, а вие продължавайте да гледате Music Space TV, аз съм Станко Томов.